Йодът е един от най-пренабрегваните минерали, а липсата му може да съсипе метаболизма, хормоните, мозъка, щитовидната жлеза, изобщо целия ви организъм. Днес ще ви покажа какво точно се случва, когато не приемате достатъчно йод. Йодът е малък минерал, но без него целият организъм се разпада. Той е основната суровина за хормоните Т3 и Т4, които щитовидната жлеза произвежда. А тези два хормона управляват всичко важно в тялото. Метаболизма, телесната температура, работата на сърцето, мозъчната функция, енергията, растежа и възстановяването. Но йода не е важен само за щитовидната жлеза. Йода участва в детоксикацията на тежки метали и халогени. Йодът помага на тялото да изхвърля флуор, хлор и бром, които блокират йодните рецептори и пречат на хормоните. Йодът има силни антиоксидантни свойства. Той защитава клетките от оксидативен стрес. Помага за предотвратяване на увреждания и възпаления. Йодът е важен за производството на стомашната киселина. Много малко хора знаят, че йода участва в синтеза на гастрин и подпомага нормалната киселинност. Йода подпомага функцията на панкреаса, спомага за нормалната реакция на инсулина. Йода влияе на настроението чрез нервотрансмитерите, увеличава чувствителността към допамин и подпомага синтеза на серотонин. Йода участва в регулирането на имунния отвор в лигавиците, помага за защита от вируси и бактерии чрез производство на йодофори. Това са йодни комплекси, които унищожават патогени. Йода е важен за здравето на кожата, особено себум и епител. Йода предпазва от образуване на туморни клетки. Йодът е изключително важен за борбата срещу гъбични инвазии. Йодът предпазва от алергии. При жените йода има още по-голямо значение. Ячниците съдържат почти толкова йод, колкото и щитовидната жлеза. Женското тяло буквално разчита на йода за нормалната функция на овулацията, производството на хормона прогестерон, регулиране на менструалния цикъл, предотвратяване на кисти в ячниците и гърдите. По време на бременност нуждата от йод се увеличава с около 50%. Защото тялото работи в две посоки едновременно. Поддържа метаболизма на майката и изгражда цялата нова ендокринна система у бебето. Не знам какво им говори това на нашите любими женски създания, но на мен ми говори, че трябва да взимат повече йод. На всички жени около мен постоянно повтарям, че трябва да приемат йод като добавка. Обаче понякога петела кукурига, никой не го чува. Йода е естествен антисептик. В нашите тъкани той работи като мощен антигъбичен и антибактериален агент. Унищожава кандида, аспергилус и други гъбички. Разрушава клетъчните мембрани на патогените. Активира имунните клетки в лигавиците, нос, гърло, стомах. Това е причината през 19 и 20 век йода да се използва масово срещу инфекции, включително вътрешни. Питам, защо тогава в днешно време не се използва по този начин? От мода ли излезе? Няма да влизам в още детайли за функциите на йода, че това видео ще стане толкова дълго и младите хора може да не го доизгледат. А може би и това е поради липсата на йод. Липсата на йод не удря само на едно място. Тя засяга цялата ендокринна система. Затова симптомите са много и често изглеждат несвързани. Студени крайници и непоносимост към студ. Телесната температура се контролира от щитовидните хормони. Когато те спаднат, тялото не може да произвежда топлина. Получава се студени ръце и крака, постоянно мръзнене, усещане за вътрешен студ, умора, липса на енергия и бавен метаболизъм. Недостатъчният йод забавя клетъчните митохондрии. Получава се лесно изтощаване, сънливост, ниска толерантност към физическо натоварване и забавено възстановяване, качване на тегло и получаване на отоци. Хипотероидният метаболизъм задържа вода и забавя изгарянето на мазнини. Подпухнало лице, задържане на течности, трудно отслабване, брадикардия.
Забавен сърдечен ритъм. Сърцето бие по-бавно, защото йода участва в регулацията на сърдечната проводимост. Тежест в гърдите, нисък пулс, лесно изморяване при ходене, косопад и слаб растеж на косата. Клетките на космения фоликул се делят бързо и се нуждаят от Т3 и Т4. Разреждане на косата, опадане по-бързо от нормалното, тънка и чуплива коса при липса на йод. Суха кожа и чупливи кости. Забавения метаболизъм намалява топлоотделянето и производството на масла в кожата. Получава се сив кафтен, грапава кожа, ногтите се цепят. Мозъчна мъгла и проблеми с концентрацията. Мозъка буквално забавя оборотите. Трудна концентрация, забавено мислене, забравяне. Гуша, оголемяване на щитовидната жлеза. Жлезата расте, защото се опитва да улови всяка молекула йод. Видимо подуване на шията, усеща се бучка при преглъщане. Дрезгав глас. Женски проблеми. Кисти в ячниците, болезнена менструация, фиброзни гърди, нисък прогестерон. Недостига на йод е много често срещан, а причините са няколко. Почвите в Европа са бедни на йод, включително и в България. След ледниковия период йодът се отмива от почвите. Зеленчуците, месото и млякото, отгледани върху такава земя, съдържат минимални количества. Модерната диета не съдържа източници на йод. Днес се яде силно намалено количество риба, морски дарове, водорасли, които са най-богати на йод храни. Ниска консумация на йодирана сол. Много хора преминават към соли, които не са йодирани, като хималайска и келтска сол. Флуор, хлор, бром. Изтласкват йода от тъканите. Това са така наречените халогени. Конкурират се с йода за едни и същи рецептори. Идват от хлорираната вода, флуорирани пасти, хлебни добавки с бром. Колкото повече от тях, толкова по-малко йод остава в клетките. Как тогава да си набавим йод? Естественият начин е главно от водорасли, морски дарове и йодирана сол. А в орехите почти няма йод. Причината е, защото те растат от същите почви, които са бедни на йод. Просто няма откъде да дойде. Освен ако не изяждаш по 5-6 кила орехи на ден. Друг начин да си набавиш йод е чрез добавка. Прием на йодна тинктура 5% по максимум една капка на 10 кг телесна маса, разтворен в чаша вода. Има син йод с нишесте за около 40 лева и обикновен йод без нишесте, който е около 5-6 лева, но не бил за препорална употреба. Дето се вика, йод има за всички. А избора опира до финансови и умствени възможности. Йодният дефицит се измерва от народната медицина, като се капва малко йод на ръката отдолу и леко се размаже. Ако изчезне до 24 часа, значи има дефицит. Излизането от тежък йоден дефицит става бавно и може да отнеме дори 1 година. Интересни факти за йода съм качил в Patreon, ако някой иска допълнително да ме подкрепи. Важно е да се знае, че йода и селена работят като екип. Йода е суровината за производството на хормоните Т3 и Т4, а селена е минерала, който позволява на тялото да ги активира, регулира и предпазва щитовидната жлеза от увреждане. Бъдете здрави и не подценявайте йода!